Днес съм ти приготвила една прекрасна техника за отпускане. Вземи си черен маркер и направи няколко кръга върху хартия, колкото избереш. После си поеми въздух и помисли за всички неща, които те натоварват през деня. Всичките мисли. И почни да правиш вътре в този кръг или в тези няколко кръга други малки кръгчета. Запълни цялото пространство. След което направи линии. Тези линии може да са под формата. В случая аз избрах формата на цвете. Може да е някакъв друг символ. Изпълни пространството и свържи всички тези линии една към друга. Някои от тях може да се допират, други съответно може да отиват в пространството. След което, когато си готов с всичко, което имаш нужда да запълниш, започни с линии вътре в самите символи, в самите листа, както е при мен, да запълваш това пространство с още линии. Поеми си въздух и наблюдавай. Наблюдавай процеса. Наблюдавай как лека по лека се успокояваш, как мислите ти влизат в поток, в линия, как започваш да се фокусираш и постепенно успокояваш ума, успокояваш енергията си и наблюдаваш. Наблюдавай себе си, наблюдавай мислите си, наблюдавай идеите си. Наблюдавай дъха си. Постепенно ще започнеш да запълваш целия лист. Постепенно цялата ти енергия ще се смени. Постепенно ще си в такъв синхронен баланс с себе си, че няма да можеш да спреш и да се наслаждаваш на този момент. Ето това е една много бърза и много лесна техника за успокояване, за баланс, за фокус. Когато си готов, погледни цялата си творба. Там, където имаш нужда, повтори, закръгли, удебели, но използвай само и единствено черния цвят, за да можеш да видиш цялата картина в единение. Точно какъвто си ти, единен